Знаете, какой да, сам дум калибар. И твой мой тут славный. Да, твой мой тут славный. Направих один клип вчера с Боб Танк, с Добро Геймер 218. Профилот мой Боб Танк. Така. Приготвил съм тук за него един диамантен меч, Бейнов Артур Пулс 2. Тук има някаква книга, Прожектор Протекшн 1, Кръв меч е сплита. Да. А тая книга тук каква е? Бласт Протекшн. Добре, нека ги слеем с честплейт. Или, ай, не, ще не става да. Може би защото. Значи прожи. Blast Protection. Blast. В боже. Какъв меч е с плейта. Protection 2. Blast Protection. Blast. Мога ли да ги слея по не Blast Protection 2 да стане? Да, мога. А след това Blast Protection 2? Не. За него има едни обувки, които ми паднаха от едно зомби. Ето ги тук. Blast Protection 1. А, Blast Protection 1. Може да стане Blast Protection 2, защото май няма Blast Protection 3. Диска може би ще е енчантване. Епизод за енчантване. Окей, Blast Protection 2. Еми, окей, The Pro Gamer. Спечели си обувки с... Да, няма Blast Protection 3. Спечели си обувки с Blast Protection 3. А моите какви са обувките ми? Protection 1, Feeder Failing 3. Супер. Имам каска с вече Aqua Infinity. Protection на Aqua Infinity. Виж, ця по-трудно се давя. Имам кирка с Силптъч 1, Breaking 1 и Efficiency 2. Вот, ядай пак. Ето. Малко се чака. Кив си пак това Aqua Infinity. Дай имам кирка с Fortune 2. Efficiency 1. Аз сетих се една добра идея. Ниже искам на и тая кирка да имам Unbreaking. Тя може ли да се слива с... Сега ще видим. Искам да се ничинат на и тая кирка поне за Unbreaking 2. Две лапис. Да. Unbreaking. Супер! Unbreaking е едно и в шансе едно. Сега трябва малко да... Да. Ето да си имам Unbreaking. И колко? Ха, так му. Тука. Enchantment cost 8 лева. Аз кои съм? 2. Не ми стига. Ще отива в недъра да побия малко. В недъра съм, така. Трябва ми само 2 лева, недър хъба. Тъй че... Дай ми това, което искам. Там има XP. Ма за жалост. Аха! Е! Виж му, набити ли? Не, мисляш му набити ли? Изчезни. Гоници ли мае? Смутливци. И смутлю. Ако искаш. Ако не те страхела при мен.
Определяем со страху бъзли. Пак. Да изчезваш. Е, тук няма ни един пигмен. Е, ти поне да не паднеш в лата. Ще ми тази здрава XP. Още малко тая побия. И съм вече с енчантнат. Аха, там. Ма там, аха, да не си падна отдолу. Аз сега ще го изстрелям то, става го набия с нещо. Ех, той пък падна назад, назад, назад. Той пък и той падна. Да прогеймър, ако гледаш това видео, знай, че те мразя. Да прогеймър. Точно теб те търсих. Ще виж ли? Смотля. Умри. Ви! Една точка XP ми трябва. Една точка, само един пигмент ми трябва и... И там, и там уня. И там уня първо ще го ударя с стрелата да ме подгони. Първо с стрелата и после с меча да го довърша. Выйдеш два. Ти не можеш ми избираш. Ей, слаб. Умри бе! Има би, бе. Ей, смутаняк. Има би, че заради теб падна в една пропаст. Всичко се случи. Така сега ги изключвам. За да не ме блъсне нищо в една пропаст. И събрах си нъгати. Сега ще си сля кирка с кирка. Друга. Тя огънчета тук. Мога да ги махна. Да не ми запали за нещо портал, някак си да ми го изгаси. Така. И ми пишем с кирка. Що без диском щупих портал. Така, време е да, време е да слеем. Сливам, а сливам, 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 о, oh, yes. О, oh, е, yeah. Fortune 2, Unbreaking 1, Efficiency 2. Unbreaking. Е, поне малко по-трудно се чупи. А да не ви показах скина ми. Отпред и отзад. Значи, първо отпред. Опс, отпред е ето така, а отзад е ето така. Цено, аз седно стоя като върховния лорд. Цено, аз съм върховния, че съм върховния лорд, мото набия, ей. Хе-хе, се спокойте, аз нищо съм върховен лорд. Аз съм върховният апанар. Еми так. Така, айде. А да има една малка промяна. Сега ще видите. Опасно и тук фейта я стая. Така понеже върху букшеф и ти нямаше нищо. А, там трябва да спа. Понеже върху букшеф и ти нямаше нищо. И аз ще да поставя две топс. Две етки. Не знам се за които шпя. Исках етка да направя.
Искаха и така да направим. Та цък. Цък. Вътре има дърт. Сега ще ви покажа тия от какво се правят. Да, направих си малко недър брик по нижния ши замък. Така сега ще видите от какво се правят. Тухли. Яве сега. Може ли се тухли? А, да, дори трябваха 3 тухли всъщност. Скоро взем 6. Да се направя 2. Да, бе, да. Взимате 3 такива тази спечени. Това е от клей, ако някой пече. Айрон. Нищо. А, тук е преди имаше злато. Може да кликна, тук не. Значи, оф, за купа кликам тук. Не знам. Това какво е? Не знам. Не знам. Не знам. Бе, спирам, спирам. Така, значи, ей това. Си направих. Флагпот. Ма сега не си правим. О, тук има айрон, който не е за тук. Така след малко ще спирам клипа. В този епизод не правих много неща, както другите правим. Но той в другите не правя почти нищо, но сега какво да се прави. Не измислям какво да правя. Ох, някой отключва вратата. Не знам, що кашлям така. А ти чичик 27, ако гледаш това видео, задължително коментар, иначе повече по скайп никой не звъня. Чули, ти чичик 27. А, да, само да ви покажа меча ми. Значи, гледайте, меча ми има. Опс. Това е Demon Sword. Това е Respect 2. Sharpness 3. Unbreaking 2. Не знам защо имам Unbreaking 2. И Knockback 2. Така. Дови какво означава това? Too expensive. Пък да видите като ги сложа на супер. Откъм един бъг, вижте, така се стои, нали? Вижте, стои си както се стои. Пък като отида на морето и я цъпна, вижте как са... И така. Проклета камера. Най-проклетата камера. Не знам какво сте видели, ма... Вижте, как е така, мале. И така. Вижте, вижте. Вижте. Кликна шифта. Така. Ще лиди си защо ходя толкова бавно. Сигурно да. Crazy Craft. Аз бях Doom Calibur Belgia. Не. Достава 14 минути 50 секунди. И тогава аз бях Doom Calibur Belgia. Така. Чакайте. Още малко. Ще заснимем. Мога ви разведа из къщата ми. Така, още малко. Тая стана 14 минути. Тая стана 14 минути и 57 секунди. 58. Така, тук е началото. Тук ето. Виждате. Тук не мога да обясня точно какво е. В печките дали съм пекал нещо, не, тъпа машина, не, и в тази всеки случай нищо ще проверих, не. Така, нагоре, о да, вече станаха 14 минути, бързо, тук е разни неща, тук често е. Тук няма нищо, тук има разни неща, които са глупави. Може ако някой ми дойде на гости да му ги дам. Аз съм подготвил на Depaga Gamer. Тук в честоти няма нищо и това беше къща, само да ви покажа. Тук честове. Така, горе там, вижте, ето бързо да видите. Офф!